Окей, още 3 секунди, за да може да сме лайв във Facebook. Мисля, че вече сме. Супер! Здравейте на всички! Много се радвам, че проявявате интерес към магистратурата финанси, инвестиции и финтех тази година. Казвам се Георги Пенев, част съм от Българска финтех асоциация. Част съм от оперативното звено на асоциацията, както обичам да се изразявам. Днешната среща е конкретно свързана и основно с нашите главни действащи лица в магистратурата финанси, инвестиции и финтех. И разбира се, идеята на днешната среща е да разкажем повече за магистратурата, за лекционния курс, който е свързан с нея, как ние като асоциация помагаме. Но преди да дам думата на доктор Деян Радев и доцент Божар Недев, исках само да спомена малко повече за нашата асоциация. Ние сме браншова асоциация, представляваща над 65 организации, клъстърна организация, най-просто казано, и работим във връзка с развитието на финтех общността в страната и условията за развитие на такъв тип бизнес в България и тук региона на Югоизточна Европа. Една от нашите големи работи всяка година, от всъщност 3 години, само това е трета поредна година, е да помагаме на Стопанския факултет в Софийския университет и не само, разбира се, и в други университети, но конкретно с тях по повод магистратурата финанси, инвестиции и финтех. Давам думата на доцент Божидар Недев, който е ръководителя на магистърската програма, той да разкаже малко повече за нея и след това може би Деян да се включи. Благодаря на Георги. Здравейте на всички, казвам се Божидар Недев и съм ръководител на магистърската програма по финанси, инвестиции и финтех. Част съм от преподавателски екип на катедра финанси и счетоводство и сега бих искал да споделя учебните планове на магистърската програма, за да се запознаете с тях и какво всъщност представлява и какво включва тя. В момента би трябвало да виждате магистърската програма, която е трисеместриална. Тя се предлага за всички онези заинтересовани, независимо от това дали са икономисти или са неикономисти, т.е. дали са завършили в предходен етап на своето обучение, образование в направление икономика или управление, така наречените 3.8 и 3.7 съответно. И съответно имат поне 210 придобити кредита от своето предишно обучение. Така че за специалистите, всъщност програмата и не специалистите, разликата е, че за не специалистите се в този случай изисква полагането на 4 допълнителни общоекономически подготвителни курса. Това са всъщност микроекономика, макроекономика и финансово отчитане в първия зимен семестър и във вторият финанси. Тези курсове за неекономистите само, които имат поне 210 придобити кредит от предходен етап на обучение. Тези курсове се четат на блоков принцип в продължение всеки курс на 2 уикенда блоково. И съответно студентите след това продължават и с основните курсове, които ще видим в началото на този файл. Що се отнася до изпитите, дисциплините, които са задължителни за всички, а в първи семестър всъщност имаме 4 задължителни курса. Въвеждащ курс в сферата на инвестициите, теория управление на инвестициите. Имаме курс по търговия с валути и финансови инструменти, който всъщност допълва предходния с това, че курса по търговия с валути дава знания по технически анализ и търговия практическа с демосметки, и всъщност дава практически познания как може да бъдете трейдър. Следва курса по финтех и банкиране в този ред на номериране, за който колегата Деян Радев ще ви разкаже по-подробно. И приложен макроекономически анализ и прогнозиране, тъй като все пак магистърската програма е в професионално направление 3.8 икономика и студентите, пък и финансистите трябва да имат макроекономически познания. Промяната от миналата година е, че сме добавили 15 часа упражнения към тази дисциплина за улесняване
на процеса по изучаване на този курс от обратната връзка на досегашните студенти. През втория семестър се изучава дисциплина финансов анализ на фирмата, т.е. това са корпоративни финанси, бихме могли да кажем. Следва курс по дигитални бизнес модели и процеси, който също засяга немалка част и от финтех темите. Алтернативни инвестиции, хорариумът също беше увеличен от 30 на 45 часа спрямо миналогодишният учебен план, също като обратна връзка от студентите. Криптовалути и блокчейн, този курс стартира от миналата учебна година. Отново са в партньорство с Българската финтех асоциация, за което сме много благодарни. Дериватни финансови инструменти също в втори семестър. В трети семестър задължителните дисциплини са, както виждате, бизнес оценяване, т.е. как да оцените стойността на едно цяло предприятие. Т.е. това бихме могли да кажем, че този курс стъпва на финансов анализ на фирмата и го надгражда. И последният задължителен е международните банкови регулации, управление на риска. По отношение на избираемите курсове, които предлагаме в програмата, сме се опитали да предложим широк набор. През целия период на обучението студентите, записани в трисеместриалната програма, трябва да наберат 18 кредита от избираеми курсове. Ако четете този файл и си го свалите от сайта на магистърската програма, ще видите, че тези 18 кредита са разпределени в рамките на справката по определен начин измежду трите семестра, но де-факто ви имате възможност да ги натрупате през целия период на обучение, т.е. ако можете, бихте могли и още в първия семестър или в друг да натрупате 18 на куп или както искате да ги разпределите в рамките на своето обучение. Избираемите дисциплини, всъщност първата група са свързани с големи данни, Big Data, с Machine Learning, както виждате, и с Data Analysis. Тоест, това е опция за онези от вас, които имат познания по статистика, по иконометрия и бих искали да се развият в частта на иконометричното програмиране, което все повече бива търсено от финтех компаниите. Така че 4 курса предлагаме в тази графа. Един въвеждащ, предварителната обработка на големи данни, Machine Learning в първи семестър. Двата са взаимосвързани. А в втори семестър предлагаме приложение на изкуствен интелект в финтех индустрията и Data Science. Така че това са 4 курса от тази графа. Предлагаме и анализ на данни с Excel, тъй като в финансите боравенето с Excel в някои компании също е доста ценено и може би не всички биха имали към момента подобни знания. Разбира се, програмата предлага и курсове в сферата на банковото дело, както виждате банков менеджмент, инвестиционно банкиране, теория на игрите също, съвременни инструменти за финансова стабилност, анализ на паричната политика, международен финансов менеджмент, така че ефективно управление на бизнеса, което на практика означава разходно счетоводство, така че възможността да избирате е така богата и може така да специализирате в онази сфера, която на вас е интересна. Тук е важно да се подчертае, че за неекономистите взимането на кредити от тези 4 общо икономически подготвителни курса всъщност се отчита в квотата на кредити от избираеми дисциплини. Така че виждате 4 курса по 3 кредита всеки или 12 кредита. Това означава, че на практика вие като неекономисти 12 от 18 кредита ще си набавите чрез тези въвеждащи дисциплини. После ви остават още 6 за донабавяне. Целта на това изискване е всъщност неекономистите да не бъдат поставени в по-лоша ситуация, отколкото специалистите, т.е. да не се изисква от вас да взимате както онези 12 кредита, така и тези 18. По отношение на 4-семестриалната програма,
която предлагаме сега от зимен семестър, финанси и инвестиции в Финтех. Тя е предназначена за онези студенти, кандидат-студенти, които имат натрупани по-малко от 210 кредита от предходен етап на своето обучение. Обикновено това засяга най-вече студентите, които са завършили в чужбина своето образование, където степен бакалавър се изучава в рамките на 6 семестъра, в България в рамките на 8 семестъра. И всъщност 4-семестриалната програма е предназначена именно за такива кандидати. А разликата с 3-семестриалната програма е, че първо, 4-те общи икономически подготвителни дисциплини, микроекономика, макроекономика, финансово отчитане и финанси, те са част от самите задължителни дисциплини, но към тях са добавени още две. Статистически анализ на икономически данни, т.е. това е въведение в статистиката, плюс икономическа статистика. Може би някой от вас ще попитат, ами ако аз съм завършил в чужбина бизнес администрация и вече съм учил микро- и макроекономика, бихте могли да се възползвате от процедурата по признаване на тези дисциплини. На страницата на Стопанския факултет за студентите актуално ще видите, там има файл, който може да си свалите и да се запознаете какво трябва да се направи по принцип, т.е. подлежат на признаване, стига, разбира се, да са изпълнени изискванията. Така че учебният план на 4-семестриалната програма напълно се припокрива с основните курсове от 3-семестриалната програма, които разгледахме преди малко, плюс 4-те общи икономически дисциплини, които не икономистите в 3-семестриалната програма трябва да положат, плюс тези два допълнителни икономическа статистика и статистически анализ на икономически данни. Втора разлика между 3 и 4 семестриалната програма е в броя кредити от избираеми дисциплини, които студентите трябва да наберат. В 4 семестриалната програма този брой е 30 кредита. Това най-вече проистича от факта, че ви учите един семестър повече. И съответно списъкът на избираемите дисциплини е по-дълъг от тази гледна точка, т.е. разликите обхващат, например, тук в 4-семестриалната програма има банково право в допълнение, банково дело, данъчно право, както виждате, управление на човешките ресурси, конкуренция, антитръстово законодателство. Така че тук изборът е малко по-голям, отколкото в 3-семестриалната, но пак ги има всичките избираеми курсове от 3-семестриалната програма плюс допълнителни. Още устойчиви финанси има тук, проектно финансиране, финансово счетоводство за напред, нали, това и в другата програма го имаше, визуализация на големи данни, така че всъщност това са нещата. Обучението, независимо дали е 3 или 4 семестриално, завършва накрая с писане на магистърска теза, т.е. студентите трябва да изберат тема, назначава им се научен ръководител и съответно те в последния семестър поделят своето време както между изпити, така и между писане на магистърска теза, която трябва успешно да защитят, за да завършат своето образование. Приемат в магистърската програма, може да сте видели, в момента текат сроковете за подаване на документи. Текущите срокове в момента се провежда основният етап на подаване на документи, който е до 12 септември 2022 година. Може да влезете на страницата на Стопанския факултет, магистерски програми и да намерите финанси, инвестиции в Интех и там ще намерите линк към електронна платформа, в която да се регистрирате и да качите онлайн своите документи. Не трябва да идвате на място в факултета, да подавате нищо, всичко се случва на място, от разстояние. Това, което се изисква да подадете, е всъщност сканирано копие на вашата диплома за средно образование, сканирано копие на вашата диплома за висше образование предходно, плюс сканирано платежно нареждане за платена такса кандидатстване от 30 лева. Ще видите също и данните банковите за разплащане. И с това вашия профил е окомплектован.
Ако не успеете да подадете документи до 12 септември, има и трети етап, който е от 19 до 27 септември. След всеки един от етапите се провежда събеседване, интервю, което цели най-вече комисията да се запознае с бекграунда на кандидата, какво е завършил, професионалният му път, каква е мотивацията да запише програмата. И всъщност след това студентите трябва да следят сроковете за записване в Стопанския факултет, като се заплаща първата семестриална такса. За обучение тази година семестриалните такси са 1250 лева на семестър за програмата. Едно допълнение само да кажа по отношение на онези заинтересовани кандидат-студенти, които имат диплома от чужбина. Съответно, те трябва да се обърнат към ректората, сектор образователни дейности, където всъщност трябва да инициират вътрешно университетска процедура по признаване на тяхната диплома. Някои от вас може вече да са си признали дипломата в НАЦИТ, но Софийският университет всъщност изисква и вътрешно университетска процедура по кандидатстване, така че ако попадате случайно в тази графа, може да видите моят имейл, да ми пишете, ако не успеете да се ориентирате на сайта, за да ви предоставя насоки. Така че така стоят нещата по отношение на кандидатстването и да, мисля, че дали мога да взема думата? Да, би могъл да продължи. Супер, само преди да дам думата на Деян, исках да покажа на хората, които ни гледат и слушат, че всъщност имаме и друг вид, само една секунда, и друг вид брошура, освен тази екселска таблица, която тук що видяхте, която е много добре разписана с всички предмети. Може да се познаете по-общо за магистърската програма в брошурата, която ние сме изготвили. Там отново има голяма част от информацията, която тук що чухте от господин Недев, но и повече. Конкретно тук говорим малко повече за хакатона, който след малко Деян ще спомене за него. Имаме повече за блокчейн и криптовалутите. Надявам се да виждате в момента екрана ми, нали така? Да, супер. Вижда се. И разбира се, всички тези етапи и срокове за кандидатстване, които тук ще спомена Божидар, може да ги видите отново в този формат, който е качен на уебсайта на Софийския университет. Просто трябва да напишете в Google финанси, инвестиции и финтех и ще ви излезе програмата. Добре, давам думата на Деян, доктор Деян Радев. Благодаря много, Божидар. До скоро, ще те включим отново по-късно. Деян, заповядай. Не те чуваме само. Здравейте, и аз благодаря за представянето. Също така и на Божидар, който ни разказа за съдържанието на магистърската програма. Аз съм Деян Радев, асистент в катедра статистика и иконометрия и преподавам курса по финтех и електронно банкиране на английски език. Е курса, видях, че във Фейсбук вече имаме въпрос дали магистърската програма е на английски. Не знам дали да обърнем на английски или на български. Може би тези, които се интересуват и не са сигурни за знанията си по български, предполагам. За английски, предполагам, няма да е проблем. Поне за тези, които питат. Могат да се свържат с нас директно след лекцията, да поговорим дали е подходяща и как може да се случат нещата, да се запишат в магистърската програма. Така, курсът е на... малко също допълнително за мен. Завършил съм Стопански факултет преди доста години. След това 15 години съм учил и преподавал в Германия. И в 2020 година се завърнах и в Стопански факултет отново. И всичките си знания за толкова години в Германия съм вложил в създаването на този курс по
финтех и електронно банкиране. Тези, които се интересуват от него и от програмата, ще забележат, може би, ако са се интересували от подобни програми, че съм се опитал да се придържам към най-добрите примери от Оксфорд, Кеймбридж, Харвард, Принстън в създаването на програмата за курса. Моят профил е финанси, банкиране, финансови кризи с доста от вас ще се видим отново в курса по международни банкови регулации, където води упражнения с професор Мария Видулова. И последните няколко години се интересувам и работя активно в сферата на финтех. Така, да кажа няколко думи за съдържанието на курса. Вече казах, че на английски език ще бъде 45 часа, както доцент Недев сподели. Ще бъде през след работно време от 6 часа. Обикновено лекциите са от понеделник до петък. Рядко, много малко лекции има в уикенда, но така налага се, защото е доста обширен материала в магистърската програма. Но в моя курс ще са в понеделник и петък след 6 часа вечерта. И най-важното, което показва и Георги, са лекторите от бизнеса, които участват в курса. Ще поговорим малко за тях в края на презентацията. Вече споменах, че курсът за създаването съм използвал най-добрите примери от западни университети. Така че той е една много добра основа за навлизане. Въвеждаш курси в финтех, но е добра основа, и е добра основа за навлизане в различните сфери в финтех индустрията, които ще бъдат разгледани в курса по модули. Първият модул е въвежда, ще се говорим, първо ще се запознаем, доколкото можем. Не знам колко човека ще се запишат. И ще говорим за началото на финансите. Ще започнем от създаването на абака и ще стигнем до блокчейн. Ще се говорим също и за българската финтех екосистема и как се позиционира сравнение с Балканите, Източна Европа и цяла Европа. След това ще задълбаем върху това, което се нарича Creative Disruption, значи креативно разбиване на финансовите услуги. Ще се концентрираме там върху платежни услуги, също и споделено кредитиране. След това само набързо ще мина през всички модули, ще говорим за регулации в финтех, като ще застъпим не само гледната точка на регулаторите, какви регулации са валидни за финтех компаниите, но също и как самите регулатори могат да използват новите технологии в финтех индустрията в своята дейност. След това в модул 4 ще си говорим за блокчейн, като характерното за моя курс е, че не говоря много за биткоин, говоря главно за блокчейн, защото това ме интересува много живо, какви са приложенията на технологията, защото те са много по-обширни от криптовалутите. За криптоактиви, както чухте, ще има отделен курс. Миналата година беше във втория семестър и тази година също. След това ще си говорим за приложения на изкуствения интелект и машинното самообучение в финансите, които са особено голям тренд. Имаме и допълнителни избираеми курсове, които да разширят това знание, основите на което ще положим тук. Така че ви съветвам тези, които се интересуват и тези, които ще се запишат в магистърската програма,
да се запишат в възможно най-много от избираемите курсове, които имаме, особено техническите курсове. Наскоро погледнахме с Георги какви са цените на курсовете. Само за моя курс, който предлагаме тук, цените са колкото за цялата ви магистърска програма. Така че и за всички останали трябва да се плащате допълнително. И то доста сериозни суми за всеки отделен курс. А тук ви се предлага всичко и е доста сравнително добре интегрирано. Всеки може да се намери своя профил. И последния модул ще обсъждаме с колеги от Българската финтех асоциация бъдещето на финансите и банките. И характерното за този курс е, че както и за доста от останалите курсове в магистърската програма, е, че за всеки модул ще имаме голям брой гост-лектори, които са от едни от най-големите наложили се компании в финтех пазара България и в чужбина. Част, да, трябва да кажем за как се формира оценката. Така, виждате модул 7, това е финтех хакатона, който ще бъде завършек на обучението. Самият хакатон ще бъде след първия семестър, но подготовката за хакатона този път ще бъде доста сериозна и обширна. Ще подготвим екипи, участниците от курса ще формират екипи, които да създават финтех решение, което в идеалния случай да може да се наложи на българския пазар. Следващата година ще бъде третото издание на Финтех Хакатона. Много се радвам, че Георги и Финтех асоциацията приеха много радушно тази моя идея, която беше само така. Мислех, че ще бъде първата идея, която ще отпадне като готвих курса през лятото на 2020 година. Но всеки я прегърна много радушно. Като част от Хакатона през пролета ще има специален workshop за тези, които сериозно искат да започнат кариера и са предприемачески настроени да създадат стартъп. С много участници от финтех сектора в различните сегменти. Продажби, маркетинг, набиране на финанси, блокчейн технологии и други видове технологии. Така че една от целите на нашия курс е да нашите студенти да се подготвят, да подготвят решения, финтех решения за този хакатон, който ще бъде отворен за цяла България, за всички участници. Може би ще има и международно участие тази година. Това ще бъде 50% от оценката. Както казах, самия хакатон е след семестъра, а оценката тук ще бъде 50% оценката ще бъде на база на финтех план или това, което в последно време се използва най-много от рисковите капиталисти за оценка на проекти Pitch Decks. Ще си говорим за това по време на целия курс. Курсът ще бъде в рамките на 7 седмици, първата половина от семестъра. И след това ще имат студентите време да разработят решенията си, да предадат или pitch deck, или бизнес план. Така, ще има и изпит в края на януари и оценката ще бъде 50 на 50. И много се радвам, че последните две години, особено миналата година, участието на студентите беше много активно, затова реших да им дам 20% допълнително, ако някой компонент не им стигне, за да се повишат оценката. Така. Да, говорих за хакатона. Това е, всяка година се опитвам да има ново въведение в курса. Първата година беше хакатона. Втората година беше специална лекция
жените в финтех, Women in FinTech, където поканихме дами от различно ниво, на различен етап от кариерата си, не само на най-високо топ ниво в финтех компании, но също и в средата, може да кажем, на кариерата или в началото на кариерата, да представят житейския си път и как са решили да започнат кариера в финтех. Тази година нововъведението ще бъде, че в частта в RegTech ще си говорим по-сериозно за дигиталното евро, което е част от инициативите на Българската финтех асоциация и моя лична. Надявам се, преди да се наложи да приемем дигиталното евро, да приемем реалното, физическото, но ще видим, но при всички случаи трябва да сме подготвени за тези теми и ще видите, че дори от малка България извън еврозоната може да се участва активно в процеса на решение за дизайна на дигиталното евро, който още не е финализиран. Така, това е, малко се разпростях, но може да се говорим отново за някои неща, да се върнем в курса и за инициативите, които правим с Българската финтех асоциация. Споменах за гост-лекторите. В брошурата, която Българската финтех асоциация, която виждате, която е създадена с помощта на Българската финтех асоциация, за което сме им много благодарни, ще видите част от лекторите. Това е, може би, една трета от лекторите. Ще стане много дълга презентацията, ако ги изброим всички, които се съгласиха да дарят безвъзмездно времето си, да придадат повече стойност не само на курса, но и на студентите ни. И всеки от лекторите ще има около 25 минути да предостави компанията си и студентите ще могат да задават въпроси. И беше много интересно, ако свалите презентацията от интернет, ще видите, че точно този компонент от курса се оцени много добре от почти единодушно от студентите. Така, това е обобщение на курса. Окей. Добре, много благодаря, господин Радев. Само тук да дам думата на Божидар Недев много забързо. Нещо е изпуснал в предното си участие. Да, благодаря на доктор Радев за неговата ангажираност да създаде този курс и да продължава да го развива все така успешно. Понеже имаше един въпрос по отношение на езика. Основните, в смисъл, почти всички курсове от магистърската програма се преподават на български език, освен няколко от задължителните. Това са, както вече знаете, финтех и е-банкиране и дигиталните бизнес модели и процеси. Също така от избираемите има курс, който се чете на английски език. В рамките на учебния план, в скобки до всеки предмет ще видите уточнение дали съответно дисциплината се чете на английски или не. Ако няма такова уточнение, значи е на български език. Трябва да отбележа, както и доктор Радев каза, че лекциите се провеждат вечерно време след 18:15 часа и събота и неделя. Трябва да имате предвид, че избираемите курсове може да избирате само от списъка, който е прикачен към учебния план на програмата. Може да слушате и други курсове, разбира се, стига да намерите време за това от Стопанския факултет, но и да ги положите успешно, те няма да ви донесат кредити. И все пак да подчертая, че магистърската програма изисква време за подготовка, учене, така че постарали сме се това да не бъде просто поредната диплома, наистина студентите да се наложи да положат немалко усилия за нейното завършване, така че е времеемка магистърска програма, имайте го предвид. Благодаря. Благодаря, доцент Недев. Аз исках само да добавя още няколко думи във връзка с предмета финтех и електронно банкиране. Както доктор Радев каза, и по-скоро това е моята лична визия,
Ние в момента представяме точно този предмет по една много проста причина. Започнахме с него и на база на него всъщност създадохме абсолютно цялата магистратура, разбира се, с помощта на доцент Недев и с самия доктор Радев. Ние по-скоро като асоциация помагаме в връзка с това наши професионалисти, хора, които са с опит да влизат и да преподават. В такава връзка исках само да спомена, че лекциите при доктор Радев всеки път започват с една теоретична част, която той преподава, и веднага след това се допълват с практиците, с хората, които най-често са наши партньори или част от нашата асоциация. Но освен предмета Финтех и електронно банкиране, имаме много-много добри други предмети, които вече чухме от доцент Недев. Един от тях е, просто сме го подготвили вътре в брошурата, тъй като е близък до Финтех. Той се нарича блокчейн и криптовалути. Отново тук имаме голяма част от преподавателите са всъщност наши представители на асоциацията, хора, които са практици, хора, които имат опит и разказват наистина от ежедневието си какво е блокчейн като технология, криптовалутите, докъде и как се прилагат. И в такава връзка просто искам да кажа, че магистратурата постоянно расте и расте, включват се все повече и повече хора, включително хора от чужбина. Миналата година имахме представители на BaFin, който е регулатора в Германия. Тази година ще имаме включване от БНБ, доколкото знаем. Така че все повече и повече участници от финансовия сектор се включват. Миналата година имахме КФН да не изпусна по време на хакатона. Дори наши партньори, асоциации като нас, Bulgarian Venture Capital Association или Българската асоциация по рисков капитал, те също се включват в алтернативните инвестиции, там преподават. Така че опитали сме да направим една магистърска програма, която смеем да твърдим абсолютно първата в страната, която е толкова свързана академичния сектор с частния такъв, за да може да предоставим две основни възможности на кандидат-магистрите. На първо място те да научат повече и да могат да се реализират в финтех сферата, в тази индустрия, в този бранш. И като споменавам реализация, тук имам в предвид две насоки. Едната насока е в наши компании, в компании, които са презентирали, в компании, които са разказвали за бизнес модела си, дори за атмосферата в офиса си и прочее. И на второ място всъщност да дадем възможност на кандидат-магистрите да реализират собствена финтех идея посредством финтех хакатона, на който финтех хакатон се включват не само студенти от Софийския университет, но и такива от други университети, включително хора, които са по-технологично насочени, имам предвид програмисти, които могат да помогнат с техническата част. А що се отнася до преподаване, на маркетинг, сейлс и прочее, това е нашата задача на Българска финтех асоциация, да помогне с тези експерти, което ние вече сме доказали, че можем да направим смятно по един много добър начин. Тази година продължаваме с този хакатон, продължаваме с всичко, което до сега, и се опитваме само да надграждаме. Тук виждате едни от основните лица, които са основни лица не само за нашия курс, им предвид практиците, но въобще са хората, които най-често виждаме от този сектор и добре познаваме. Един такъв добър пример е Коста и Константин Джелебов от FIRE. Много и други хора, разбира се, не искам да обиждам никого, затова оставям на вас да си разгледате в детайл брошурата, качена е на уебсайта на Софийския университет, и сега отваряме, може би, частта с въпросите, ако, разбира се, няма какво ще да допълните, доцент Недев и доктор Радев. Може би само да благодаря от името на катедра Финанси и счетоводство и на Стопанския факултет, на Българската финтех асоциация за оказваната постоянно подкрепа към нас, както техническа, така и маркетингова във всяко едно отношение. Определено вие допринесохте изключително много, включително и с досегашните ни две стипендиантски програми, които се реализираха през последните две академични години и в всяко едно отношение. Така че много ви благодарим. За нас е удоволствие. Ние благодарим за възможността. Диана, нещо? Само аз искам да допълня нещо, което започнахме като инициатива
През последните 10 на месеца от началото на миналия доклад на Финтех асоциацията, интегриране на така, включване на Финтех асоциацията в научната дейност на факултета. Сега и доцент Недев, доколкото се разбирам, се включва с проучване в новия доклад, ще се включи с Георги. Написахме няколко разработки, свързани с клъстери, с дигиталния клъстер, български клъстер, които са налични в интернет, който иска може да ги прочете. На английски са. Това поне може да се отговори веднага. И в тази връзка само последно така последно окуражаващо разсъждение. Когато си избирате магистърска теза, това за нас е така, може да се да се напишете няколко страници, 30-40 страници да се предадете, но за нас е начин да отсеем най-добрите кандидати, които искат да продължат научна кариера. И в момента финтех сферата е една от най-активните научни сфери в света, в глобален план. И целта и на мен, и на доцент Недев е така да публикуваме и да позиционираме Стопански факултет в сред най-добрите научни среди световни в финтех и в финансите. Така че, който иска да се включи при нас, така, попада в много добра среда, както преподавателска, практическа, така и научна. И ще се радваме да се включи. Това звучи малко като сбогуване, но надявам се да измисля и думи за сбогуване. Така, нека да чуем въпросите. Добре, в момента всъщност, ако има въпроси, основно тук в Zoom, може хора да задават такива или в Facebook, колкото виждам в Facebook нямаме. Друг освен дали ще бъде на английски или на български. Както разбрахме, част от курсовете ще са на английски, други са на български. Може да го видите детайлно в програмата. Нека да проверя все пак и... просто проверяваме и в LinkedIn някой дали не е писал. Не, към момента не. Така че очакваме ви, ако имате желание да ни задавате въпроси, от какъвто и да било сорт, може да го направите, като пишете на мейла на доктор Деян Радев или на доцент Недев. По ваше усмотрение, разбира се, може да бидете на Българска финтех асоциация. Насреща сме да помогнем с каквото можем, с малко повече разяснение за какво е финтех хактона, който се казва From Zero to Fintech, може да го намерите в Google. И като цяло за цялата друга информация, която може да ви предоставим във връзка с кандидатстване и прочее. Насреща сме да помагаме. Доколкото знам, доколкото виждам и в програмата, имаме още един курс, който ще бъде изцяло на английски при само да го дигитални приложения. Как се нарича курса? Този предмет, господин, да. Дигитални бизнес модели и процеси. Може. Точно така, да. Той е на английски, ако не се вържа. Да, точно така. Супер. Добре, значи имаме вече 3 или 4 курса, които са на английски. Така че мисля, че сме в крак с времето, както се казва. Отговаряме на изискванията, които са буквално на световно ниво. Така че какво по-хубаво. Както разбрахме и самата програма е така. Добре, нямаме въпроси всъщност. Получихме само един до момента. Ако искате да преминаваме към затваряне на тази среща, 47 минути от началото и 45 някъде. Присъстващите тук в Zoom има ли? Или... Добре. Да не ги притискаме. Абсолютно. Добре, може би да дам първо думата на доцент Недев за много кратки слова накрая. Да, благодаря, господин Пенев. Какво да кажа? Ако имате въпроси, както и колегите казаха, не се колебайте да ги задавате към нас. Може да ги намерите нашите контакти на интернет страницата на магистърската програма. Така че ще се радваме да се запознаем с вас и съответно да допринесем за вашето професионално развитие. Така че благодаря много. Благодаря. Доктор Радев.
Аз също се присъединявам към доцент Недев и господин Пенев. Ще се радвам да ви видя след толкова години дистанционно обучение. За това не коментирахме. Аз нямам информация дали ще бъде на място или дистанционно. Ами все към момента мисля, че няма причина да бъдем дистанционно. Така че, освен ако не се случи нещо неочаквано, най-вероятно ще се върнем обратно в класните стаи. Така. Надявам. Но все пак трябва да подчертаем, че и благодарение на Българската финтех асоциация, Стопанския факултет, създадени от компании, със свои собствени средства успя да придобие и голям набор от камери за хибридно обучение, които дават възможност за излъчване на лекциите, занятията в реално време. Така че предполагам, че някоя част от лекциите, тези, които са основните, ще може би ще бъдат и излъчвани на живо. Така че развиваме си в това направление като факултет. Браво. Добре, може би накрая само да спомена във връзка с лекциите. Някои от лекциите се дори записват и качват в YouTube, така че може да ги гледате дори на запис. Вече спрямо преподавателя, в началото на годината ще разберете всеки кой как предпочита. Сигурно ще направим така, че цялата магистърска програма да може да се изучава от хора, които са на пълен работен ден, което очакваме кандидат магистрите да са така, така че разбира се, трябва много сериозно всеки един от вас да положи усилия и въобще да желая да завърши обучението си, което мисля, че е едно от най-сложните неща. Казвам го от личен опит. Добре, много благодаря на всички за отделеното време. Накрая отново да спомена, че това е магистърска програма заедно с частния сектор, така че може да очаквате най-близък достъп с него. И разбира се, ако имате желание да продължите кариерата си в Интех или в момента работите в Интеха, искате да направите стъпка нагоре в позиция или каквото да било, то това смятаме, че е най-добрият начин да го направите. Оставаме на разположение за допълнително въпроси, ако имате към нас. Записът ще е качен както на уебсайта на Софийския университет, така и на YouTube канала на асоциацията, на всички наши социални медии, разбира се, където вече върви така или иначе лайвстрим. Това е за сега от нас. Допълнително може да очаквате информация. Запишете се. Ще се радвам да се видим с всеки един от вас на интервюто, където аз самия държа да присъствам, за да се запозная с вас лично и през целия курс всъщност да бъда там, успоредно да помагам за всички въпроси, които са свързани с частния сектор, с това да се свържете с компания, ако проявявате интерес. Планираме да имаме кариерни събития тази година за Финтех, вече когато може физически да се направят такива в Стопанския факултет. Така че много-много интересни неща ни предстоят. Надявам се да ви видим. До скоро! До скоро!